Здравейте, танкисти! Отново сме заедно с една моя хеви игра с хеви викерсчето. Сега ще ви покажа как успях да прибера добро количество щети. Въпреки че играта беше в началото не потръгна много добре, а и е със седмици, но въпреки това нещата за нас се получиха. Така, на линията Зигфрид сме, защитаваме базата. Малко неравномерно разпределено, няма артилерии, много хевита, седмици при това. Но това е положението. Няма дестройери много, два от наша страна, три от тяхна. Да видим сега. Тази карта без артилерия е доста по-интересна. В смисъл, че няма неочаквани поражения. Тези се скриха двамата. Но пък и доста по-безотговорно без артилерия. Просто знаеш, че няма и... Я да видим този. Опа, една щита. Я сега... колелото, скриса. Моята основна цел, като видя тежки, е да оцеля предното колело, да счупа, защото то дава, ето както случая, верига плюс демидж. И след това дава постоянно демидж. Оха! Амурак! Много добре. Поема баящите. А така, кирса и той. Това беше страхотно се получи. 952 удара на това хиви. Не е зле, не е зле. Сега да видим и тук такива тигри. Гръб. Го запалим, няма ли да стане. Той му е отпред двигател, ама не че не сега колко може да направим. И ми прибрахме го малко демич, но фрак. Добре. Тук ще го оставим за сега. Една светулка. Тук Шони, той ще ми изгаря да през тях. Добре. Неприятната светулка. А, то си предното голямо сега. Опа, не може, мама. Някой го пребра, само демидж. Да видим дали ще поприберем. За сега малко водим 8 на 5. Играта се обърна. А така. На верига. Следващия тук е моля. Сега покажи, изтървахме го. Просто с по-бавен тежък не можем да им съберем и фраговете дальше. Опа. Добре. Браво ги стапят нашите. Стапят ги. Видиш, пълен и изведнъж свършва му животица бързо. Просто играта се получава в случая. Тие двамата, като бяха на пълна кръв. А, пропуск. Къде го пропусна? Не можа да го проби. Странно, но факт. Ах, този дестройер, той су. Промоционно. Много бързо стреля тия сута. Голяма досада са. Демиджа им е малко по-малък за дестройер, от дестройерите, но много начесто.
Той е някъде на К4, К5 в момента, но не знам другите къде са. Още един-два удара. Два не можем да понесем от него, но още един. Ето го. На байера. Ясно. Ето го, светнаха го. Или аз, или друг. По-вероятно някой друг. Има един демидж. Сега ще го убият, да. Хубаво, медиума горе къде чак, те ще го приберат. Нет, нищо не остане повече. Тая светулка, като сме бавни, не можем да отидем да я приберем. Но както виждате, два фрага само, но щетите, които сме нанесли, са за 3100. С този 6 левел танк, това е 3 пъти и нещо над живота му, което е много, много добре. Виждате горе в дясно, с лиловото, win rate 6400 за тази битка. Ориентировачен, но по-горе е верен. За съжаление, не всички битки са такива. Сега малко статистика. До нови срещи в следващия ни клип. И ето е статистиката от битката. Мастърчи. Лекичко сме подпалили един, други глупа ми дали. Един голям калибър. Малко пари. И доста накъртени чулек. 3100 нанесени поражения. Като най-добър изглежда в битката. Да, има един с 2900 на другите, но това е положението. Mm-hmm. 55 000-56 000 пари. И сме... Браво. Асистенция светулка 1300. Така. Една доста добра битка с този ВК-6-ца Heavy Tank. С този клип приключваме за сега. В следващия ще се видим отново.